Въпрос 4. Кариево-натриевата помпа е белтък, който А. Извършва с импорт на натриеви и кариеви иони. Б. Осъществява антипорт на атариеви и кариеви иони. В. Не използва АТФ за функционирането. И Г. Транспортира вещества по посока на концентрационния градиент. Кариево-натриевата помпа е белтък, който осъществява антипорт на натриеви и кариеви иони. Това означава, че тя извършва активен транспорт, при който натриевите иони се изнасят от клетката, а кариевите иони се внасят вътре в клетката против концентрационния им градиент. Този процес изисква енергия, която се осигурява от хидролизата на АТФ до АДФ. В един цикъл на помпата, 3 натриеви иона се изнасят от клетката, докато 2 кариеви иона се внасят в нея. От това следва, че правилният отговор на въпроса е Б.